السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. С благословите на Бога днеска свършиха 22 пости или ние сме в този пост и така ние сме в последните 10 дни на Рамазан, както нашия пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям казал, ние след милостивия и прошка на греховете ние сме в тези 10 дни, в който Аллах ще ни паси от ада. Това е благословието на Аллах, че Той ни е дал възможността, но един вярващ, на който вярва в Аллах и който се страхува от Бога, в неговото сърце има страх от Бога, той няма да се радва само за това, че тези дни или в Рамазан, който Бог ни е дал, той ще бъдат спасени за него. Тези дни за милостта на Бога и прошка на Бога и спасени от ада, тези дни са свързани за тези неща. Дали ние използвахме тези дни както трябва? Бог и неговия пророк, техните заповеди и думи, те не са без условията. Те винаги са вид условията. Затова, ако искате да имате благословие от тези дни, има условия за тях. И през тези дни Бог да имаме прошка от Бога за нашите грехове, има условия, и да бъдем спасени от ада, има условия. Затова ние да имаме благословие от тези дни, да търсим тези неща, чрез които ние Бог да се радва от нас и да получаваме неговите благослови. За милостта на Аллах няколко учени тълкуват и казват, има два вида. Един вид за милостта на Бога е това, че това е като благословието на Бога. Човек да получава това, той не се труди.
пример за това е, както Аллах казва, че рахмати васият кулла шейн, че моя милост е за всичките неща в света и всичките получават част от този от милостта на Аллах, без да се вършат нищо. Те получават част от милостта на Бога. Но обещания Масия алейхиссалату вассалам е казал, че от този стих ние мислим, че милостта на Бога е за всичките и наказанието и справедливостта е само има ограничение. Когато някой човек излиза от заповедата, тогава идва наказание. Затова трябва да има първо място заповеда и второ, че човек да не изпълзва и избъдва този знак закон и така той излиза от границите, така той върши грех и така той получава наказание. Но ние знаем, че Бог е милостив със своите хора, но когато някой излиза от границите на Бога, тогава той извърши грех. Има малки грехове и Аллах прощава тези грехове, но когато някой върши много големи грехове, тогава Аллах е справедлив, затова той наказва на такива хора. Но ние знаем, че милостта на Бога има всякъде и за всички. Но понякога за справедливостта се нуждае, че да има наказание. Но пак Бог е милостив и той прощава. Но ние трябва да помним, че това състояние не е за вярващите, които са истинските вярващи. Те има друго отношение с Бога. За вярата е това, че се нуждае от това, че ние да поправим себе си и да вървим по пътя на Бога, както е възможно, ако има истинската вяра. И ако опитвайки всичките неща и усилия и с човешки слабости, ако някой върши някой грях, тогава милостта на Аллах скрие този грях. И както в предишния проповед казах, че не трябва човек да има кураж, че и да казва, че Аллах е милостив и затова няма да даде внимание за греховете. Това не е така. Така Аллах наказва такива хора. Затова обяснявайки това нещо, че как Аллах прощава, обещания Масия алейхиссалату вассалам казал, че когато Аллах казва, че ще накаже, няма, това не е обещание. Само Аллах казва, че Аллах е милостив и Аллах е справедлив. Затова Аллах наказва на някой човек. И така и Аллах дава откровение на своите пророците, че онзи човек върши грехове, затова той ще получи наказание. Но когато този човек иска прошка и плаче пред Бога и така търси милостта на Аллах, тогава милостта на Аллах победи наказанието
И така той прощава на този човек и този човек има спасение от наказанието. И ако той иска прошка, тогава той няма да има наказание. За това, че така милостта на Аллах побеждава наказанието. Той скрие слабости и греховете на този човек. И така Бог прощава на този човек. Същото тълкувание има за този стих. Рахмати васят кулла шейн, че рахмати сабакат газаби. Аллах казва, че моя милостта побеждава на наказанието. Затова някой човек, когато се търси прошка, тогава Аллах прощава на него. И Аллах така прощава на такива хора. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че такива хора, които трябваше да бъдат наказани от Бога, когато те търсят прошка, Аллах прощава на тях. И понякога Аллах казва на своите пророци, че има наказание, но ако човек търси прошка от Бога, и тогава Аллах е милостив и прощава на него. Това не е място за вярващите, че първо да излиза от закона на Бога и след това да търси прошка. За вярващите има друг пример. И другия вид милостив е свързан с делата. И това е обещание за онези хора, които ще вършат добрини. Както Аллах казва, инна рахматаллахи карибум минал мусинин. Наистина милостта е близо до онези, които вършат добрини. Мусин означава, който отнася с другите с добър начин, който се страхува от Бога, който има знание, който с всичките условия върши работа, както изисква Бога от него. И така Аллах казва, че милостта на Бога е близо до онези, които не вършат грехове със съзнанието. Те винаги се молят на Бога и споменават името на Бога в сърцата. Те не вършат грехове, но ако те вършат с несъзнателно някой грех и се страхувайки Бога, се искат прошка, тогава милостта на Аллах е близо до тях. Аллах приема техните молитви. Това е специална милост на Бога, че Аллах приема техните молитви. Никой не може с зор и с сила да прави нещо, че неговите молитви да бъдат прияти при Бога. И Аллах е милостив. Това е само с мусинин, с онези, които се страхуват от Бога и така се прекарва своя живот. С онези, които се отнасят с добър начин с другите и изпълняват правата на хората. И ако искате вашите молитви да бъдат прияти, тогава трябва да станете мусин. И трябва да помнете значението на думата мусин. И това не е обикновено нещо. С обикновените добрини човек не може да стане мусин.
ако иска да получавате това място, тогава вашите дела да бъдат много хубави. Пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е казал за думата мусин, ако гледате това значение, и тогава трябва да има много страх. И човек притеснява, когато гледа, че дали ние имаме да се молим така, както пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е обяснил. Той саллаллаху алейхи ва саллям казал, че онзи мусин, който когато върши добрина, гледа, че той гледа на Бога. Или да мисли, че Бог го гледа. И ако това е състояние за нашите молитви или другите работи, тогава няма да вършим грех. Няма да има да отклоним от правия път. Няма да отнасим с другите с лош начин. Няма да бъдем лоши с другите. Но няма да вършим такива неща, които са непозволени от Бога. Ще даде внимание към това, че да изпълняваме правата на Аллах и така и да помагаме на човечеството. Ние искаме, че нашите молитви да бъдат прияти и ние да получаваме милосърдие на Бога. Но да получаваме тези неща, ние не опитваме така, както трябва, или повече хора не опитват да вършат, или постоянно не опитват, който един вярващ трябва да опитва. Ние се радваме за това, че сега имаме последните 10 дни на Аллах, които се свързват с милостта на Бога, но ние не мислим, че да получаваме милостта на Бога, какви неща ние вършихме или какви неща трябва да вършим. Дали ние сме с такива хора, които вършиха грехове и за малко време искаха прошка и имаха спасение от това наказание, което трябваше да има за този грях, или ние сме от мусинин, който прекарва своя живот така, което е начин за правия път и да се отнасим с другите с добър начин. И така да правим, че да имаме огромна промяна през Рамазана. Затова трябва да имаме този милостта на Бога и да опитваме да имаме този милостта на Бога, който винаги трябва да бъде с нас и да не само да ни спаси за няколко време. Една дума рахмат. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах, пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям дал много огромно нещо, че ние трябва да търсим това милостта на Бога. Когато ще имате този милост, тогава трябва да правите договор с Бога, че това милосърдие ще стане част от нашия живот. Един вярващ след 10 дни ще му покажат новите пътища за добрини. Дявол винаги е с нас. Той върши своята работа. Неговата работа е да ни отклони от правия път. За това да получаваме това милосърдие на Бога. Има помощ, се нуждаем от помощта на Бога. И да имаме този помощ, Аллах казва, че за следващите 10 дни
да имаме сила от Бога, че вашите добрини да вършат, да бъдат вечни добрини. И това е истигфар. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям казал, в следващите 10 дни е за прошката, че който плаче, Аллах прощава неговите грехове и така скрие на него в прошката си. Но вярващ е онзи, който с това милосърдие да стане част от неговия живот. И той трябва да показва тези неща от думите си, от делата си. И искайки прошката си, той трябва да гледа своите дела. И ако така ще стане, тогава Аллах ще се крие на нас в прошката си. Неговите врати за милосърдието ще бъдат отворени за нас. И така ще имаме сила от нашия Бог да вършим винаги добрини. Един вярващ, какво е прошката? И както да получава прошка? И както е да рецитира истигфар? Затова обещания Масия алейхиссалату вассалам е казал, истигфар означава да се молим на Бога, че да скрие нашите всичките слабости и да помага на нас, и той да ни скрие в нашите ръце. Тази дума е от гафар. Скриване означава, че със силата си Бог да скрие всичките слабости на човека, който прави истигфар. Нека Аллах да скрие неговите всичките грехове и слабости. И така Аллах е гафар, той скрие тези неща. Че Бог със силата си, че прощава на онези, които иска прошка, и така да даде сила от своята сила на него и да даде на него знание и светлина на него, че той да стане част от него. Аллах е повелител и създател, и така той създава на всичките части на човека, и така той е милостив. И каквото той е създал, така той спаси и дава сила на онова нещо, което той е създал от своята сила. И когато Аллах е каюм, че той помага на хората от силата си, зато е задължително на човека, както той е създаден от Бога, така той да спаси себе си, да не вреди себе си. Затова Аллах е казал на заповядва на него, че трябва винаги да иска прошка от Бога. Аллах казва, четете, рецитирайте истигфар. Затова през Рамазан Аллах дава внимание за това нещо, че да рецитирате истигфар, да искате прошка от него, че Бог, който е милостив през тези дни, и така неговите благослови да бъдат върху неговите хора. И един милост е обикновен милост, от който всичките получават милостта на Бога. И на друго място има особена милостта на Бога, който е само за мусинин, които вършат добрини. И така те да имат сила да вършат още повече добрини. И там с истигфар да има той да получава светлина от светлината на Бога и да получава сила от силата на Бога, че да не излиза от тази светлина
и да върши грех или да излиза от силата на Бога и да отива при дявола, тогава ако няма да има Божия сила, тогава дявол напада на него. Затова Аллах казва, че винаги да искате прошка от него. И когато той иска прошка, тогава Аллах ще спаси на него дявола. И да бъдем спасени от слабостите, то тогава много е задължително да рецитираме истигфар. Ако някой иска да върши винаги добрини и да получава благословието на Бога, тогава той има нужда от силата на Бога. И Аллах, то е едното име на Бога е Каюм. Аллах дава внимание за това нещо, че ако искате да вършите винаги добрини и да получавате благословието на Бога, тогава има нужда от неговата сила. И това означава от неговото име Каюм, че ако искате да вършите добрини, тогава вие имате нужда от качеството на Бога Каюм. Аллах казва да не изоставяте тази връзка с Бога. И Аллах, който е вечен, и неговата сила е най-силна. И ние трябва да мислим, че тези 10 дни не означават, че да правим истигфар. И вие вършихте всичко. Но пророк саллаллаху алейхи ва саллям ни е казал, че и Рамзан идва. Аллах приближава до своите хора. Вашите внимание отиде към да се молите и да постите и така да получавате милосърдие на Бога и да искате прошка от Бога. И рецитирайки истигфар, трябва да вършите добрини и да опитвате, че това състояние да стане вечно състояние. Нека Аллах да ни даде възможността, че ние така да търсим прошка от нашия Бога и да продължаваме от вторите 10 дни. Тези 10 дни свършиха и с това намерение да влизат в трети 10 дни на Рамазана, че тази сила да ни отвори за нашите вратите на рая, иншаллах таала. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям казал, че последните 10 дни са спасени от ада. Един човек, когато получава милостта и когато има светлината на прошка от Бога, и така той получава светлината на Бога и има сила, тогава той приближава до своя Бог. Аллах не изостави никой без благословение да го награждава. Когато човек върши добрини заради Аллах или опитва да върши добрини заради Аллах, тогава Аллах не казва, че само ще се спася от ада. Но Аллах казва, не само ще има спасение от ада. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям казал, че Аллах тогава ще се радва от такива хора и обещава за тях рая. И вратите на ада ще бъдат затворени за тях. И когато ще бъдете свързани с милостта на Бога и милосърдието на Бога и четете истигфар, искате прошка и вършите добрини,
и да винаги бъде свързани с Бога, тогава вратите на ада не само в Рамазан ще бъдат затворени, но всичките молитви и то обещания и помагане на хората и изискване на прошката, това вечен навик на вярващите винаги ще затварят винаги вратите на ада. Обещания Масия алейхиссалату вассалам казва, че защо е вярата? Това, че да вярваме в Бога и в Неговите качества. И човек да има спасение от греховете си. И да има връзка с Бога и обич към Бога. И това е рая, което в следващия живот с другите начини ще даде Бога на него. И ако човек е далеч от Бога и не обича на него, то е ада, което в следващия живот Бог ще даде на него с различните начини. Затова тази точка трябва винаги да помним, че спасение започва от този живот и ада също започва от този живот. И техните състояния, които ще бъдат дадени на човека или да дава и ще дава в следващия живот. Истинската връзка с Бога е с изискване на прошката. И така Аллах отваря вратата на рая за него. Както ви казах, че Аллах ще награждава тогава в следващия живот. Истинската връзка с Бога и Неговото милосърдие и милостта. Ако няма да иска човек тези неща и да излиза от заповедите на Бога и да не изпълнява заповедите на Бога, тогава Аллах се ядосва. И така чрез Корана обещания Масия алейхиссалату вассалам е казал, че за истината на рая и ада в Корана, както Коран обяснява, другите книги не обясняват. Коран с ясен начин казва, че тези неща започват от този живот. От този свят това започва, казва, валиман хафа раббихи джаннатани. Онзи, който се страхува от своя Бог, за него има два рая. Една рая има в този живот, че страха на Бога спира на него да върши грехове. И ако той отива към слабостите, тогава той има в сърце страх и има болка. И така човек спасява себе си от греховете и от ада в този живот. И когато някой върши грех, той няма спокойствие. Той има болка и неспокойствие. И това състояние след греховете, това е ада. Но онзи човек, който се страхува от Бога и не върши греховете, той има спасение от тези грехове. Това означава, че той има истинското спасение чрез страха на Бога. Това означава, че неговите желания и лошите желания човек
човек, който не може да победи своите залите желания и той има спасение от такива грехове. Когато той има спасение от грехове, тогава той се навежда пред Бога. И така започва неговата райския живот от този свят. Райския живот да има и да има спасение от ада, как има това обещание Масия алейхиссалату вассалам обясни нас, че както Коран казва, да имаме спасение от ада, да получаваме рая, това няма да има в следващия живот. Той започва от този живот. В този живот има ада и рая. Човек само може да има спасение от това, че когато той се страхува от Бога, както преди ви разказах, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е казал, че истинския вярващ и мусин е онзи, който винаги помни, че Бог гледа на него, и когато има това чувство, че Бог гледа на него, тогава има страх от Бога. И тогава човек се не върши грехове. И човек, който не върши грехове, той има спокойствие. Един крадец или някой, който върши грех, той винаги се страхува, че да не хване на някой на него и да хората да не знаят за него. Този страх е част от ада за него в този свят. Но онзи човек, който се страхува от Бога, той получава рая в този свят и в следващия свят. Но онзи човек, който върши грехове, той получава ада в този живот и в следващия живот. Казва, че да се навеждаме пред Бога и да имаме връзка с Него, това е рая. И да отиваме далеч от Него, това е ада. И как да бъдем спасени от ада, че да имаме страх от Бога. И винаги да помним, че Бог гледа на нас. За в този малката традиция, обяснявайки три неща, пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, където казва за милостта на Бога, там той казва, че как трябва да бъдем, вършим добрини. И когато човек ще получава милостта на Бога, тогава неговите всичките думи и дела те бъдат само заради Аллах. И така той се има омраза към греховете и ще върши добрините. И ще бъдат благословите на Бога вечни с него в неговия живот. И той ще има радостта на Бога в този живот и в следващия живот и ще бъде спасен от ада. Затова винаги трябва да помним тези неща и да мислим за тези неща в последните 10 дни на Рамазана, да нашата вяра да бъде вечна. Едно друго нещо, една друга точка е обясни нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям, и то е блага вест. И то е, че през тези дни, през последните 10 дни има Лейлатул Кадър. Една традиция от Абу Хурайра разияллаху таала анху, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям казал, че онзи човек, който пости заради вярата и гледайки себе си, ще говее, Аллах ще прощава неговите грехове. И онзи човек, който заради вярата и изисквайки прошка, ще стане през нощта
Allah ще прощава неговите грехове. Това е Лейлатул Кадър, това е много важна нощ, че в една нощ Allah ще прощава всичките грехове, но неговите всичките дела трябва да бъдат свързани с това нещо и това е условията на Бога, които са важни. Говенете през Рамазана и да опитваме да имаме този Лейлатул Кадър и да нашите грехове да бъдат прощавани и вярата и да прегледаме себе си. И ако някакви слабости има, трябва да ги махаме от последните дни. Пророк саллалаху алейхи ва саллям не е казал, че онзи човек, който е получил Лейлатул Кадър, само неговите грехове ще бъдат прощавани. Но всеки човек, който през Рамазан така ще мине, че да търси прошка и да се струва от Бога, той трябва да има надежда, че Бог ще прощава неговите грехове. Където има такива условия от Бога и Allah е свързал с вярата, с добрите дела, затова винаги да мислим какво е вярата. И вярата и добрите дела, те трябва да бъдат свързани. Има някакви знаци за вярващите. Един знак е Хазур цитира стих от Корана, че само те са вярващи, когато те рецитират името на Бога, те се страхуват Бога. Че всеки вярващ трябва да гледа, че то е задължително да подчинява всичките закони на Бога. И когато някои неща идва от Бога, винаги трябва да подчинява. И когато на различните места да подчинява законите на Бога и да върши добрини и да помага на другите, ние трябва да помним тези заповеди, където Allah заповядва тези неща на нас. Или където Allah казва да вършите тези добрини. И ако човек не дава внимание на тези заповеди, дали той ще стане вярващ чрез този стих? И ако ние не дадем внимание на тези неща, пророк саллалаху алейхи ва саллям казал, всеки трябва да гледа на себе си. Гледайки своята вяра, той трябва да гове или да има Лейлатул Кадър. Тогава Allah прощава неговите грехове. Затова Рамазан месец и Лейлатул Кадър е свързан с един на друг. Тогава той получава прошка на Бога. Ако неговата вяра е слаб и той не помага на другите и върши грехове, и пак се нуждае, че и казва, че само чрез една нощ Лейлатул Кадър неговите грехове ще бъдат прощавани, и той няма да има революция в делата си. И тогава той трябва да иска прошка. И ако той не върши така, както Allah казва на него, тогава може би той ще мисли, че той получи Лейлатул Кадър и той ще бъде неговата измама със себе си. Затова трябва да помним тази точка. И обещания Масия алейхиссалату вассалам е обяснил тази точка. Че Лейлатул Кадър не е само една нощ, особена нощ, която идва в Рамазан,
Това е също цялото време на пророка, че човек за него има Лейлатул Кадър, когато той излиза от греховете, когато всичките мръсотия изчезват от него и когато той има силна вяра. И гледайки себе си, той изостави всичките грехове. Това е Лейлатул Кадър. Ако това ще получаваме, само заради Бога да станем и да подчиняваме Неговите заповеди и нашите молитви да бъдат такиви. Това е целта, за която Аллах заповядва на нас. Ако ние нямаме това нещо, ако имаме такиви добрини, вършим такиви добрини, тогава всеки ден и нощ ще стане така за нас. И вярвайки в пророка на Бога и имайки революция в себе си, ние трябва да, нашата вяра трябва да пристигне там, където всичко ще стане само заради Аллах. И така да прекараме нашия живот. И благословието на Рамазана ще стане вечно с нас. Нека да има много от нас, които получават това Лейлатул Кадър, за което пророк саллаллаху алейхи ва саллям казал. И да получаваме тази нощ и така да вършим добрини винаги и да продължим по правия път, нашите грехове да бъдат прощавани. Амин. И да имаме сила да спасим от себе си, да не вършим грехове в следващия живот. Да имаме тази сила от Бога. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر